си купих микрофон да използвам вече много по-хубава програма за снимане. Ако пръщи малко, сори, но просто до понеделника ще бъдем с тази, ако ми пръщи, няма да форми микрофон. Сори, че нямам доста нет, но съм пак. Скайп, чакайте хора. Това е Minecraft Multiplayer и пишем Happy Wheels Enter. Влизаме в самата игра Happy Wheels. Влизаме в самата игра Happy Wheels. И ще чакаме тук някакви тъпи рекламки. И сори, но ще си представя това, защото вируси, абе просто тъте. Къде са? Ето. Не мрая да се покажа тия глупости. Не са глупости, но много ма дразни. Добре, махна. Фък. Много мразя Happy Wheels. Сорно един път ще бъгне, един път няма да бъгне. Вече не. Как влизаме Happy Wheels? Тук са официални сайти, затова така прави, извинете. Сайта е totalijerkface.com или просто може да напишете Happy Wheels и ще ви излезе най-горния сайт, както е при мен, така ще е при вас. Бързо махнем. Лукански. И днеска ще направим втори епизод. Плюс как да ще ви покажа как може да си направите как може да си направите писана на Happy Wheels. Тръгна. Нека първо да се продължим с втори, нали, нашото, да, втори епизод на Happy Wheels, но този имам звук. Само големи на голям екран. Няма ти прочи. Ало? Не, добре така, за да. Та програма не лагва толкова, сколкото минала. Шет. Добре. Той беше бахти странното. Няма значение. Трябва повече. Фък! Фък, точно на педала беше. Не! Добре. Кедя се, че не умряхме. Трябва да го бутнем и да смажем през. Shit! This is the extreme. Fuck. Добре, може да е на другия епизод как да направим. Няма значение. Добре. Това беше мега якото, което стана. Бах ти казначето. Добре. Виждам, че оцеляхме. Шит, леко. То път да не си изкараме някоя
ръката, например. О, шит! Да. Хора, ще стримвам, ако искате. Бомба! Внимавай! Не, това не беше бомба. Радвам се! Това не беше... Още съм жив! Добре, откам се с този левел. Сериозно ма брутализира. Ако може да кажем нещо. The Family Fight 2. Alright. Нека да започнем. Най-после снимам на PC. Юбани. На Android всички линкове съм сложил като за PC. This is the... Oh my god. Трябва да правим гимнастика. Не, просто сори, че е на такъв екран, но другия път ще обещавам ви на голям екран. Swiping the G red pet for G red 4 for G red 100 беше good lucky today. Alright. Oh shit! Oh, fuck! This is the... fuck! I win! Oh fuck! This is the brutal, impossible 100. Сори, че говоря на английски, но все пак трябва някой англичанин да ме разбира, нали? Добре, нека да си преминем как да направим ниво. Както виждате, тук влизаме в началната страница на Happy Wheels и тук пише Level Editor. Натискаме и ето, избираме си тук с кой да сме или тук просто пишем, например, нещо. Например, ще вземем първо ABCD и тук ще напишем нещо, например. NP е готиния и G до G е съвършено готин ютубър. После, ако искаме да го изтрим по най-лесния начин, маркираме всичко и backspace. Добре, сега минаваме как да се сложим. Взимаме от тук и ето виждате. То веднага ще ви стане синьо. Вижте, след това цъкате мишката, за да, ако искате да отидете малко нататък. Добре, хора, и тук слагате пак. Кръгове ли може? И да, хора, после натискате един и тест левел. Вижте, караме нитро. И слагате, ако искате, нали, ето ви сега ще ви покажа Art Tool, не Tool, не Art Tool, Join Tool, Pin Join, не, специал айтем, така, Hazard, Arrow Gun, вижте, Arrow Gun, ще малко така, за да сложим и тук да ви демонстрирам, нали, Arrow Gun-а, ето, така и така. Добре, хора, ето тест левел. Ето, видяхте. Хора, това мисля да е за този клип. Както виждате, ви давам достатъчно информация, плюс втора част на нашата поредица, те да се изразим. Знам, че епизодът беше малко по-кратък от обикновено, но до скоро и очаквайте, искам да се абонирате, тъй като съм написи. До скоро, хора!